Остава хора, аз съм Байлотус от България Дъм Фиоцук, по мен е Слави. И това е... Нали сега ще покажа как оцеляваме в Legit Player. След като реснаха Лърдо и вече с мафията да накачваме видеото на тук. И сега тук събираме XP да ни чатна. Днес ще има... Той е клип, освен това ще има как да спрете лага с една нова програма. И да. Така, тук новости, тук една къща имаме лът. И тук долу има нещо често. Не, нещо ми, то си е често. Има разни глупости. Това мляко. Тук е моята мина надолу. Да видим животните. Обаче нещо не виждам животни. Ти ме топа е прил глупости. Само един кон, what the fuck. Баси. Не има никакви животни. Ей, това беше за животни. Защо не има животни? Е, тук има коне. Кърц. Enchanting. Ще enchantам това не. Тук до също беше за... животни. Това са новостите, ето къщата тук. Старата къща. Всъщност, да, не са го реснали Лърда ми. Просто... Нали снимахме там с тимето епизод, епизоди и там тогава реснаха Лърда. После нещо ставаше бъгове с тук къща на една приятелка на Тими. Ставаше бъг нещо с това. С ресовете, махаха се ресовете, всичко беше изгрифано. Да. И сега там си живея аз. Сам и тук. Що така ме върна. Да. Това са новостите по Legit Play. На тимето къщата. Да. Ще събирам левел. Може би ще доста малко и сега спазирам клипа, докато стане нещо интересно. Са тъпо. И опа, само да крашвай. И аз малко. Еми да, хора, това са макар и малко новостите по Legit Play. И сега ще скачва друг клип, нали, как да спрете лага, после Дракенсанг. Днес ще е ден само за снимане и мисля сега да спирам клипа на четвъртата минута. Надявам се ви хареса, абонирайте се, оценявайте да продължите да водите за клипа. И нещо, ако се интересувате в коментарите или в Аска. Това беше от нас Слави и после снимаме с него на Дракенсанг. И така, аре, чао, това беше от нас.